Сега сме преди Люман точно. Вижте каква матра. Това е голяма редкост. Да, седях на този паркинг, не се стига си избърши огледалата. Са на това слънце. И с тия знаци къде ги слага, да. Стадиончета тук, симпатични такива.
Ега ти тук и на трите изхода от кръговото забранено за камиони. Така, 9 минути и половина, ще го направя под 10 минути и влака как готвим се движи бързочко. Ай, бандата!